Здравейте! Току-що завърших тази играчка Амигуруми Мандаринка. Доста е голяма, но на видеото това не и личи. Направена е с преждата, която ми даде Лучка, моята колежка, на която подарих едно елече, което пък ми даде на мен недовършен пуловер Марушка. Понеже нямаше ръкави или съм разплитала ръкава и останала предница и гръб и размер точно за моята колежка, защото аз съм едрокорпулентна жена. Оформих му две ръкавни извивки и вратната и подарих. И тя ми се отблагодари с тази прежда. Ето я.